Заедно сме с Кирил Николов, който днес бяга квалификация за дълга дистанция на световното първенство по ориентиране в Мишколц и се класира за финала. Да ни разкажеш малко за самата квалификация и твоето бягане? Като цяло бягането беше, мога да го определя като прилично. Класирах се за финала, което е най-важното в случая и за деня. Но може би имах малко по-големи очаквания като класиране и като форма, в която трябваше да се намирам днес. Но пак казвам, че като цяло съм доволен. Най-важното, че съм в финала. И смятам, че там вече ще съм в по-добра форма от днешната. Какви са ти очакванията за финала, след това 10-то място на квалификацията? Понеже се намираме в Унгария и тук районите са доста близки до нашите в България и е сравнително по-континентален терен, очакванията са ми високи и целите са ми високи. Стартирам за топ 10, но състезание никога не може да, особено пък когато е ориентиране, никога не може да предположиш какво точно се случи, но аз ще направя всичко възможно, за да мога да реализирам моментната си подготовка. Пожелавам успех! Мерси.